Първият ми видеоклип по домашни дрехи. Разбирам, че трябва да спра. Трябва да спра с илюзиите. Трябва да спра с диетите. И да започна нов път. Ще се опитам от днес нататък да снимам. Пътя, по който тръгвам, все още не знам какъв ще е той, но от днес реших, че просто преставам да правя диети. Вече много години съм на диета постоянно. Диета от това да казвам какво мисля. Диета от това да ям каквото ми се яде. Диета да правя каквото искам. Много диети. Много години. Пътя на диетите. Мисля, че това клипче ще бъде само 2 минути, защото много ми е трудно да обясна точно какво ме накара, защото са много фактори. И в следващите ще почна да обяснявам коя съм, какво всъщност ме накара да дойда до това решение. И дали все още съм направила това решение. Дали ще устоя на това решение. Времето ще покаже. С домашни дрехи. В моят уютен дом. Някъде там в Северен Израел. Решавам от днес да се освобода. Една малка крачка към освобождението. Благодаря ви и приятен ден.